Привет на всички и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. След няколко седмици е един светъл за нас християнския празник, а именно Велик ден или Възкресение Христово. Това видео ще ви покажа традиционна българска рецепта за приготвянето на козунак. В допълнение към рецептата ще ви покажа как да си наплетете по малко по-нестандартен начин вашите козунаци. С всичко казано от мен, нека да преминем към днешната рецепта, а именно как да си направим един традиционен български козунак. Пълният списък на продукти, които аз използвам и точни им грамажи, ще откриете долу в описанието. Как да отворите описанието на това видео, отидете в дясно на вашия екран, има една срока на натискате, отваря ви се едно падащо меню и в него ще видите всеки един от продукти, които аз използвам и съответните грамажи срещу всеки един от тях. Време е да активирам първо маята. За целта ползвам топло, а не горещо мляко. Добавям маята, една супена лъжа захар, една супена лъжа от пресято брашно. Обърквам. Покривам с една кърпа и оставям настрани за около 10-15 минути да се активира маята. В една по-голяма кутия добавям брашното. Брашното е хубаво да бъде пресято, аз моето лично съм го пресял два пъти. Може да го пресеете, ако искате и три пъти, но задължително трябва да бъде пресято. Правя си едно кладенче в средата. Добавяме яйцата. Хубаво всички продукти да бъдат на стайна температура. Както си може да забележите, моята мая доста хубаво се активирала, разбърквам. И я добавям към сместа. Добавим захарта. Обърквам всичко смеса с една шпатула. Добавям разтопеното масло, ванилия, малко ликьор, може да добавите ликьор, ром, какъвто алкохол желаете, и кората на един лимон. Обърквам всичко с смеси. След като сме събрали сместа на топка, време е да я доизмесим на ръка. Набръшнявам си кухненския плод. Добавям тестото. И започвам да меся на ръка. Тук е хубаво тестото да бъде умесено хубаво на ръка за около 10 минути. Тези от вас, които не обичат да месят на ръка, имат планетарен миксер, могат да сложат тестото в планетарния миксер. След като сме измесили тестото за около 10-15 минути, трябва да получите приятна, еластична, мека топка тесто. Оставим тестото в една купа. Купата е хубаво да бъде намазнена и набрашнена. Покривам с треш фолио. Покривам с една дори две кърпи. Така за видите купа с треш фолио и с кърпа, оставим на стайна температура за около час. Хубаво да втаса да отвои обема си. След като е минало около час, може да видите тестото е отвоило обема си. Приятно, мекичко. Време е да го изваля от купата. Приятно, мекичко, с обем и добре втасал. Вземам си един кантар. Моето тесто е точно килограм 650 грама. Вземам си един нож, разделям на две. Едната топка връщам в купата. Приемам за момент. Едната половина разделям на 4 топки. Отворяме си 4 топчици и оставим страни.
Така, подготвени козунаците, оставям за около час на стадия температура да отвоят обема си. Аз ще ги намажа с белтък. Намазвам хубаво козунаците навсякъде с разбития белтък. Поръсвам с захар. Единия ще изпека в предварително загрята фурна без вентилатор на 190 градуса за около 10 минути. След това смъквам на около 160 градуса за около 40-45 минути или до суха гречка. След като са минали около 45-50 минути, време е да извадя козунаците. Както виждате и без форма, много добре се е получил, пухнал е козунака във фурната. Както може да бележите, и двата са бухнали равномерно. Дори още топли-топли се виждат конците в козунаците. Ето сами може да бележите конците в единия козунак. Ето и другия козунак отблизо. Време е за най-хубавата част, а именно дегустацията. Предполагам забелязал си, че този отляво е малко по-тъмен от този отдясно. Време е да разчупя този козунак. Мисля, че е повече от показателно, че козунак се е получил. Бях се правил да си взема нещо за пиене към козунака. Аз обичам да го пия с прясно мляко. А вие, приятели, може да споделите долу в коментарите как обичате вашия козунак. С прясно мляко, с топъл чай, с айран или с нещо друго. Ето и втория козунак отвътре. Накрая сме на това прекрасно видео за приготвянето на традиционен български козунак. Надявам се рецепта да ви хареса, надявам се да си я приготвите, както и тези малко по-нестандартни два варианта за наплитане на козунаци. Пожелавам ви едно прекрасно посрещане на този голям християнски празник Възкресение Христово. Това беше от мен, приятели. Надявам се видеото ви е харесало и да ви било полезно. Ако е така, много ще ме зарадвате, ако харесате това видео, оставете коментар долу в коментарната секция и го споделите с приятели в социалните мрежи, които вие използвате. За мен беше чест да бъдем заедно, приятели. Чао и нови срещи!